Здравейте, аз съм Жоро, а вие сте с моя YouTube канал Бумеранг. И нека да започнем с един интересен факт. Знаехте ли, че Facebook има повече потребители, отколкото населението на САЩ, Китай и Бразилия взети заедно? Това означава, че ако Facebook беше държава, щеше да е най-голямата по брой население в целия свят. И нека преминем към същинската част. В този канал ще играем различни игри, загадки и ще видите. Ще раздавам награди на най-умните и най-бързите от вас. Ако обичате да мислите, да се забавлявате и да решавате загадки, това е правилното място за вас. Ще има и изненади. Правилата на играта ще бъдат следните. Всяка събота вечер от 7 часа ще качвам видео с избрана от мен загадка, игра или тема. Тези от вас, които отговарят правилно, ще бъдат изтеглени и един от вас ще спечели парична награда, награда тип техника, аксесуари и много други неща. Подчертавам, че паричната награда ще бъде най-често срещана. И в този канал това ще се случва във всеки един епизод. Във всяко следващо видео ще обявявам победителя от последното видео. Да не губим повече време и да започнем с нашата първа игра в този канал. Момченце живее на 8-я етаж. Когато слиза надолу, си хваща асансьора до 1-я етаж. Но когато се качва нагоре, си хваща асансьора до 5-я етаж и после ходи по стълбите до 8-я етаж. Защо? Победителят в колелото на късмета ще спечели 50 лева. Ако ви е харесало видеото, може да се абонирате за канала ми, да го споделите с приятели и да натиснете камбанката. Тя ще ви помогне да сте от първите, които отговарят правилно. И тук е мястото да кажа, че само първите 10 коментара ще влезнат в моята томбола. Един интересен факт за днешната дата. На 25 ноември 1963 г. е погребан американският президент Джон Кенеди, убит 4 дни по-рано от Ли Освалд. Това беше всичко от мен, приятели. Благодаря на всички, които се включиха. Късмет и до скоро!